Представете си тази сцена. Къща, която е изглеждала като сигурно убежище, се срутва за секунди и се появява опустошително изречение. Мнението ви няма значение. Изпразнете стаята ни. Майка ми и сестра ми ще живеят тук. Тежко им е. И най-лошото, той вече беше планирал всичко до най-малкия детайл, дори ефтино единично легло, поръчано онлайн за жена му, сякаш беше неканен гост в собствения му дом. Добър вечер, скъпи слушатели! Казвам се Андре Бранко и вие сте в канала Lost Descent, където днес ще споделя една история, която ще ви накара да преосмислите къде е границата между семейството и налагането. Подгответе се за разказ, който може да изглежда познат на мнозина. Беше четвъртък сутринта, когато мобилният телефон на Даяна звънна. От друга страна, Роман, нейният съпруг, говореше в еуфория, сякаш току-що е взел най-благородното решение в живота си. Диана, чуй, майка ми и Светлана вече не могат да се справят на село. Светлана загуби работата си, а майка ми не спира да се оплаква от болката. Те ще живеят при нас. Докато той говореше, Диана държеше телефона на рамото си, опитвайки се да нахрани Тимур, 2-годишния си син. Те говореха по тази тема от месеци по неясен, винаги отложен, винаги неясен начин. Роман, вече говорихме за това. Апартаментът ни е малък, едва се побираме тук. Има начин, само докато се възстановят, отвърна той, сякаш временно не беше синоним на постоянно в семейството му. Майката на Роман, Алевтрина Георгиевна, беше майстор на емоционалната манипулация. Драматична въздишка, оплаквана от здравословното му състояние и синът вече се топеше, готов да дари бъбрек, ако се наложи. Сестра му Светлана, 30-годишна разведена, вярваше, че светът и кратко дължи благоволение. Даяна знаеше добре този сценарий. Когато Роман се върна от дома от работа порано същия ден, на лицето му имаше военна решителност. Даяна, опакувай нещата си. Те ще пристигнат утре. Твоето мнение няма значение. Тя изпусна ютията върху купчина дрехи на сина си. Какво искаш да кажеш, че моето мнение няма значение? Къде ще спим? На дивана. За сега. Вече поръчах едно единично легло за теб от Уайлдберис. Добро, смътрак, Даяна усети, че кръвта й кратко кипи. Единично легло. За мен. Да, аз ще остана на дивана, ти в единичното легло, а Тимур в неговото. Това беше последната капка. Преди година и половина Даяна мълчаливо преглътна маниите на свекърва си, 10 обаждания на ден с критики за храната, дрехите и начина, по който отглежда сина си. А сега на всичкото отгоре щеше да се откаже от собствената си стая, за да могат майката и сестрата на мъжа и кратко да заемат мястото и кратко, докато тя спеше на походно легло като войник в казармата. Роман, чуваш ли се какво говориш? Чужденец ли съм тук? Нямам ли право на собствена стая в собствената си къща? Не преувеличавайте, това е само за момент, отговори той, като вече пишеше на мобилния си телефон, избирайки може би най-евтиния наличен модел легло, 1700 реала с доставката. Пристига утре, Даяна погледна влажната кърпа за пода в ръцете си и без да се замисли, хвърли колкото може по-силно в лицето на съпруга си. Шокът в очите му се появи незабавно. Какво беше това? Това трябваше да направя отдавна, отвърна тя, като се приближи до него и му удари звучен шамар. Ти лут ли си? Майка ти заслужава ли по-добро легло от мен? Роман вдигна ръка към лицето си, зашеметен. Той сякаш за първи път видя ясно ситуацията. Диана, какво става? Какво става? Аз питам. Мислите ли, че е нормално да се държите с мен като със слуга, като с натрапник? Тя го удари отново, този път още по-силно. Това е и моят дом, забрави ли? Роман отстъпи назад, шокиран. Никога не беше виждал жена си такава. Спокойно, да поговорим, няма да се успокоя. Година и половина търпя майка ми да ми казва как да правя беорш, как да сменям памперс, кога да забременея отново. А сега искаш. Искаш ли да спя на походно легло, докато те превземат живота ми?
Роман остана без думи. Диана не спря. И какво от това? Майка ти ще започне да ми диктува времето за лягане, а сестра ти ще доведе момчетата от дома, докато ние се преструваме, че ги няма в хола. Майка ми не е такава. Точно така. Помниш ли как ме унизи на кръщенето на Тимур, защото бях с неподходящо облекло? Или когато тя разкритикува тортата, която поръчах? Или когато се държеше с мен като с некомпетентен, защото не можех да сменя памперс? Роман наведе глава. Беше истина. Алевтрина Георгиевна имаше дарбата да преминава всички граници. Но те са моето семейство. Ами аз? Аз не съм твоето семейство? Даяна се облегна на него, очи в очи. Роман, кой съм аз за теб? Твоята съпруга или служител, когато можеш да уволниш по свое усмотрение, той нямаше смелостта да отговори. Тя извади мобилния си телефон и започна да набира. На кого се обаждаш? За майка ти. Искам да поздравя за новата и кратко стая и да й кратко кажа, че отутре ще живея там с нея. Чакай. Роман грабна телефона от ръката и кратко, не се тревожи за нея. Защо? Ти вече взе всички решения вместо мен. Сега и кратко обясни, че снахът ти ще спи в едно легло, а внукът ти кратко ще слуша клюките им в леглото на родителите си. Роман мълчеше, представяйки си сцената. След няколко секунди той измърмори, може би не е добра идея да идва да живеят тук, може би? Преди 5 минути мнението ми нямаше значение. Бързах. Не, ти ми купи единично легло, Романе. Вече си избрал модела, вече си го платил. Не е прибързано, а е решение. Изгубен, той погледна мобилния си телефон. Отменям поръчката. Първо, отмени преместването им. На колко години е сестра ти? На 30. А майка ти? На 53. Две жени са напълно способни да решат проблемите си, без да нахлуят в къщата ни и да ми изхвърлят от стаята. Майка ти работи, грижи се за градината, ходи с автобуса 3 пъти седмично, за да се срещне с приятели. Къде е болестта в това? Роман осъзна, че няма избор. Алевтрина Георгиевна беше активна и Светлана само се възползва от доброто желание на брат си. Но какво ще им кажа? Истината, че сме младо семейство, с малко дете, в и без това тясно жилище за нас. Ако тя се обиди, това си е неин проблем. По-добре обидена майка, отколкото жена, която иска развод. Думата развод прозвуча като изстрел. Роман погледна Даяна и осъзна, че говори сериозно. Ти сериозно ли? А ти какво си мислеше? Че ще се съгласи да спим в едно легло, да търпя критиките на майка ти и да поддържам живота на сестра ти. Той се отпусна на дивана, закривайки лицето си с ръце. Просто исках да помогна, Роман, да помагаш едно. Да разрушиш брака ни е друго. Можем да дадем пари за ремонт на къщата им, да изпратим храна, лекарства, но да живеем тук. Никога. Добре, добре. Ще им се обади утре и ще им кажа, че го проосмисляме, винаги си знаел, че съм против това, и въпреки това се опита да ми го наложиш. Тази нощ Роман се обади. Даяна чу само част от него, но по тона се усещаше драмата на Алевтрина Георгиевна от другата страна. Мамо, още не сме решили наистина. Не, Даяна не е виновна. Просто няма място, след телефонното обаждане той звучеше победен. Тя беше много разстроена. И трябва ли да съм щастлив да спи на походно легло? Сухо отвърна Даяна. На следващия ден единичното легло пристигна. Роман се опита да отмени доставката, но услугата не успя. Доставчикът остави пакета на вратата. Твое, Роман. Ти го поръча. Той погледна Даяна, която беше скръстила ръце и чакаше. Какво да правя с това легло сега? Отговорът беше ясен. Време беше да избере между семейството, което го отгледа, и семейството, което той разруши. Може би трябва да задържим, осмели се да изрече Роман, изпробвайки последен аргумент. И ако имаме нужда? Само когато имат гости? Даяна повдигна вежди. Какви гости,
Роман? Майка ти и сестра ти. Знаеше, че няма отговор. С въздишка той помоли доставчика да вземе леглото. Трябваше да плати за връщането му, но цената беше малка в сравнение с цената на неговото достоинство. Алевтина Георгиевна не се обади цяла седмица. След това започнаха телефонните обаждания, оплаквания за здравето му, косвени оплаквания за неблагодарността на сина му. Роман страдаше, но Диана не се отказа. Ако искате да помогнете на майка си, дарете пари за нейните лекарства. Но тя няма да живее тук. Месец по-късно истината излезе наяве, Светлана си намери работа в съседно село и дори ново гадже. Алевтина Георгиевна се присъедини към групата за скандинавско ходене и спря да се оплаква от краката си. Виждаш ли? Попита Диана с иронична усмивка. Всичко се разреши от само себе си, без да е необходимо да използвате нашия офис. Роман кимна, но не призна на глас, че е прав. През зимата Алевтина Георгиевна дойде при тях за една седмица. Диана я прие любезно, приготви любимите и краткоястия, но твърдо спазваше границите си. Когато свекърва и кратко се опита да критикува начина, по който Тимур се облича на разходка, Диана я прекъсна със спокоен, но безкомпромисен глас. Алевтина Георгиевна, оценявам вашата загриженост, но аз решавам как да облека сина си. Жената стисна устни, но мълчеше. Времената се промениха. През пролетта Роман получи повишение и се преместиха в двустаен апартамент. Свекърва му бързо му предложи идеята да се премести, но той, спомняйки си урока от походното легло, спря разговора при източника. Мамо, сега имаме стая за Тимур. Той има нужда от място. А къде ще живея, когато остарея? Оплака се тя. Мамо, ти си на 54 години. Имаш още много да извървиш. За сега всеки в собствения си дом. Даяна се почувства горда. Роман най-накрая се научи да казва «не». Те посещаваха селото през лятото. Светлана всъщност работеше, излизаше с местен фермер и изглеждаше щастлива. Алевтина Георгиевна се грижи за зеленчуковата си градина, посещава уроци по фитнес за възрастни хора и посещава женски клуб. Добре, че не се преместихме при теб, призна той на Даяна, докато пиеха чай. Иначе щях да изоставя всичко. Даяна се усмихна. Свекървата най-накрая осъзна, че планът за преместване е грешка. През нощта, докато вървях из селото, Роман държеше жена си за ръка. Даяна, съжалявам за тази работа с леглото. Защо точно? За това, че не се посъветвах с теб, че исках да те настаня в него за през нощта и че поставих интересите на майка ми над своите. Тя се засмя. Най-важното е, че го разпознахте. Разбрах го. Разбрах също, че си бил прав, когато ми удари шамар. Даяна се засмя по-силно. Мислех, че още си ядосан за това. В началото, да. После разбрах, че го заслужавам. Не прави това на жена си. Тимур тичаше напред, удряйки камъните с тоягата си, докато вървеше. Даяна разсъждава как понякога трябва да се наложиш, дори ако това наранява тези, които обичаш. Този епизод в леглото ги научи да уважават ограниченията на другия. 2 години по-късно купуват 3-стаен апартамент. Артем, вторият син, се роди. Алевтина Георгиевна дойде да помогне на внуците си, но остана в хотела и не се натръпи. Светлана се омъжи за фермер и се премести в къщата му. Роман никога повече не поръча походно легло. И Даяна знаеше, че понякога един навременен шамар струва повече от 1000 думи.